Българският фолклор е като самородно златно находище, което обогатява всеки го, докоснал се до него. Така е, може би, и с творчеството на народите по цял свят. Но нашата българска същност ни насочва към сътвореното от предците ни. Художникът Милчо Спасов има щастливата съдба да намери творческото си вдъхновение именно в духовното съприкосновение с българския фолклор. Това себеотдане, това сливане с героите, които художникът познава както наяве, така и на сън, ражда десетки платна. Пресъздаденото от самобитния живописец доказва, че народният бит, обичаите и вярванията оформят естетическа среда, в която човек се чувства комфортно, независимо от напрежението и динамиката на съвременния свят. Картините не скриват оптимизма и насладата от живота, така характерни за цялото творчество на Милчо Спасов. Роден съм в едно хитно българско село, Доберковица. Селото се казва Черешовица. Именно оттам тръгнах с нашите български селски мотиви, които ги пресъздавам навсякъде в моите неща. В нашия край е роден също един голям писател, български, Байданчо Радичков, който по свой си начин, както и аз по свой си начин, пресъздаваме нашия северо-западен край. Също Байдико Илиев, не случайно в моите картини присъства духовата музика, българските хора и ръченици. В нашия край по един особен начин се изпълняват тия ритуали, сватби, кръщенета, тържества с духова музика. В Родопите с гайди, нали, с друг елемент. В нашия край се изпълнява с духова музика. Така че тия неща по някакъв си начин, и аз не зная отде идват, но идват от сърцето ми, отвътре, и ги правя и ги пресъздавам в своите картини. Доста неща съм направил в българския фолклор. Това е една тема, един извор, който е неизчерпаем по принцип. Той е неизчерпаем и по всякакъв начин ти трябва да го дълбеш от всякъде, да го търсиш, да го изучаваш, да го намираш и да го пресъздаваш по свой си начин. Много от картините ми излъчват една нежност, една деликатност, но това е някакъв мой си стил на рисуване, едно усещане, цветоусещане, с което човек се ражда.
То не се учи това нещо. Може да се научиш да караш самолет, но да правиш живопис, да рисуваш е трудно. Как човек се ражда? Какво друго още да кажа? Много неща съм направил. Черпа си от нашия край. Има много картини. Иванов ден, Йорданов ден. Това са едни български празници. Трифон Зарезан, който също ритуала се изпълнява с духова музика, с хора и ръченици и така нататък. Имам работи с Гергьов ден. Носене в храма, Божия храм на Агнето. Просто черпа тия мотиви, които са ми най-близки и най-познати. Тъй като аз съм роден в село, аз знае къде е стълбата, знае къде е чушката закачена, къде е колелото. Това, което мога да кажа за себе си. Аз не се отделям от селото, от нашия край. Имал съм възможности, имал съм покани и в чужбина да остана в Холандия. Например, пожелах си да си дойда в нашия край. Моето изкуство специално за чужбина, тъй като изявите са ми доста сериозни. 4 изложби в Германия, в Майнстрит, в Холандия, в Ниш и на много места. Има в целия свят купени картини. В Щатите, в Япония, в Италия, Франция, навсякъде. Приемат се добре, тъй като и аз да отида в една Англия, ще взема нещо техно национално, което ми хареса. Останалото си го имаме. Говоря за кани, чаши, хладилници, ние си го имаме. Просто нещата се приемат добре. И в Будапеща съм бил. Приемат се, харесват се. Оставам изненадан, когато от Финландия взеха една картина "Дойне на овце". Аз изобщо не очаквах, че хората могат да приемат. Поначало, моите типажи са хората, които играят. Музиканти на село. Не случайно много от моите картини носят едно име "Музиканти от село". Аз мога да направя цяла изложба, 20 работи, да ги сложа с едно заглавие "Музиканти от село". Типажите използвам хората от моето родно село, майка ми. Използвам много като елемент козата, която е една присъща, макар че в нея има доста дяволски неща, но все пак носи едно благородство. Както и Байданчо Радичков, пак го споменавам. Той има много разкази, много неща направени за козата, за духовата музика. Просто това са моите типажи от село. Аз ходя, върва, наблюдавам, постоянно наблюдавам и всичко си връщам в ателието и го пресъздавам, защото моята живопис е малко визуална. Мисля, че съм на ръба на нещо, което не бива да го прескачам оттатък и не бива и да слизам надолу. Също присъстват в моите работи щъркела. Това е нещо ново. Знае се, че символа в България, не в България, в света е носене на малки деца. Щъркела е донесъл и мен, и малки деца и така нататък. И просто на някакъв нов живот, даване на нещо ново. Също търся един полет и в конете, ако щете, като символика. Като бях в Холандия, наблюдавах в Майнстрихт на комините щъркери, направени от стереопор. Поинтересувах се, защото ми е интересно все пак. Човек, когато ходи в чужбина, той гледа. Отговора беше, че в тая къща, където има щъркел, се е родило бебе. Просто в дена се е родило бебе и има малко бебе. Също в моите работи присъстват една много любима тема моя са самодивите, които аз тия разкази за самодивите съм ги слушал от майка ми, която ми е разказвала като малък, че самодивите ходят на кладенеца, ние му казваме в моето родно село, на извора, поначало. Нощно време ходят там. Аз имам работи направени с самодиви. Една работа с Стефан Караджа. Всички знаеме легендата, която е купена къде беше? В Националния музей Кораба Радецки в Козлодуй.
Просто самодивата присъства, попа присъства. Просто обичам храма, обичам черквата, защото тя е символ на нещо добро, на нещо хубаво. Човек трябва да вярва в нещо. Художникът е признателен на съдбата, която го е дарила с такова живописно родно място – село Черешовица, близо до град Берковица. Привързаността към родния край и всичко онова, което Берковският район е дал на България, са импулсът в творчеството на Милчо Спасов. Той не скрива и факта, че с друг голям българин, Светлин Русев, го свързва дългогодишно приятелство. И още едно приятелство с писателя Йордан Радичков, който е и земляк на художника. Радичковите герои са същите типажи, населяват същата среда, само че в литературен вариант. Уважаеми дами и господа, приятно ми е да представя тук пред вас художника Милчо Спасов и неговите картини. С художника сме земляци от старата Берковска околия. Родени сме в две близки села. Селата са на една и съща река, богата на златоносен пясък. Злато от нея са добивали още старите римляни, а до по-миналата година една внесена от чужбина драга все още дъвчеше и промиваше пясъка и чакъла на цялото речно корито. Под драгата останаха мъртви каменни кратери, подобие на лунни кратери. Не случайно в много от картините на художника, макар да изобразяват веселие, клане на прасе, крадене на мома, Иванов ден, пролет и прочие, макар и да свири духова музика, вие ще забележите, че от всякъде строи тишина. Всичко някакси е обгърнато и забулено внимателно и нежно от четката на художника. Цветовете са приглушени, няма високи децибели, а и ехо няма. Милчо Спасов не е от онези млади планинари, които щом се качат на билото на планината, да извикат със всички сили айла рипи. Той е художник, който не хитрува, а благоговейно докосва с честта си своя малък планински свят, за да не го разруши и нарани по невнимание. От 1976 година Милчо Спасов участва със свои творби в почти всички общи художествени изложби в България. През 1985 година е приет за член на Съюза на българските художници. Има организирани самостоятелни изложби в България в редица градове на страната, както и в Братислава, Словакия, Будапеща, Унгария, Майданпек, бивша Югославия, в Холандия, 3 изложби в Германия, Мюнхен, Ерфрут и Хамбург. Негови картини са притежание на Националната художествена галерия, Софийската градска художествена изложба, почти всички художествени галерии в България, в частни сбирки и галерии в Швеция, Франция, Гърция, Италия, Кипър, Югославия, Съединените американски щати и други страни. По повод на изложба на Милчо Спасов, изкуствоведката Весела Христова Радоева пише: идейно-тематичните предпочитания на автора определят и пластичния му възглед, богата цветова гама, в която преобладават топлите тонове, деликатно полагане на боите върху платното, търсене на обгръщаща материалните форми мека светлина. Тук Милчо Спасов постига разнообразни решения, всяко едно от които допринася за оформянето на траен личен почерк.
Защо купувам Спасов? Защото ми харесва. Какво точно ми харесва в Спасов? Основното и най-силно нещо в неговите платна, според мен, е невероятният му усет за цвят. Умението да смачка цвета, да го превъплати с цялата своя чувственост. Той е невероятно чувствителен човек. Познавам го от много години и не веднъж съм бил свидетел или участник, съпричастник, по-точно на творческия процес. Обичам да, влизайки в ателието, аз често ходя в ателието му, усещам мириса на боята, сядам и виждам как многократно той работи върху едно ъгълче, едно малко ъгълче. Там смачква синьото с жълтото, с червеното, прави го точно в съответствие на настроението му. Много пъти са се опитвали хора да са го молили да направи нещо отново, защото им е харесвало. Никога не е успял да повтори не формата, не съдържанието, просто никога не е могъл да повтори цвета такъв, какъвто го е направил. Неговата сила е в цвета. Според мен най-силното в неговите платна е усещането му за цвят, превъплатено, преминало през призмата на неговата чувственост и там останало завинаги. Неведнъж съм успяла да избера най-хубавото от това, което е било в ателието му. Аз имам невероятния късмет да виждам как се прави изкуство и да отсея от всичките тези неща там пред до статива на стената, да отсея онова, което най-пасва на моето възприятие за цвета и съответно, което е в най-голям, в унисон с неговото усещане за света. Може би за това аз съм един от малкото хора, които имат едни от най-хубавите неща на Милчо Спасов, пие от извора на неговото изкуство. Милчо Спасов е един от най-колоритните, характерни български художници от, вече бих казал, средното поколение. Още самия старт го изведе в центъра на общественото внимание в нас и мисля, че не е случайен факта, че такъв ярък талант като Светлин Русев беше обърнал още тогава внимание на Милчо и го направи един от своите ученици. В последствие съм имал възможност да откривам изложби на Милчо Спасов, както в България, така и в чужбина.
но най-впечатляващи са моите спомени от съвместните именно изяви в чужбина. Имам предвид в Германия, в Холандия, в Чехословакия тогава, в Унгария в последствие. Навсякъде неговите творби винаги са привличали вниманието както на широката аудитория, така и на специалистите. Къде е тайната на неговата магия? Според мен отговора може да бъде даден само ако човек се потопи в атмосферата на неговия делник. Само ако човек се доближи до родната му Черешовица, до Берковския край, до прекрасните хора, които го заобикалят. Според мене, именно там трябва да се търси и отговора на този въпрос. Другото е, разбира се, проблем на техниката, на усвояването, на чисто професионалните приеми. Но само с тях голямо творчество не може да се направи. А мисля, че Милчо се умя да направи решителната крачка между един доказан, утвърден български автор и един истински творец, който е призван да остави следа в историята на нашето национално изкуство. Убеждението на художника Милчо Спасов, че българският фолклор е неизчерпаем, намира доказателство в неговите живописни платна. Деликатни, емоционални и поетични. Вероятно това е така, защото стъпили творецът на здрава земя, изкуството му е откровенно, силно, с една дума, истинно.